добър вечер, казваме също така на гостите от Карловел, специално за най-готините сватове. Тази вечер имаме един принц и една принцеса, наречени Нанси и Метин. Къде има доженика? А, той се постригва. Добър вечер, казваме на гостите. Заповядайте, след малко ще има... Ще започнем с шоуто. Подобаващо програма от А до Я. Написана чак от Недерла. От кралицата. Майка за Зорка, специално и за всички гости от Карлово. Опа, айде чат-чат и... Айде на
За принцесса Нанси специально. Опа! Busy, busy, hey, on the
класики. Поздрави, поздрави за принцеса Наси и за всички играещи специално! Айде, студио Марче! Се! Айде, престолица! Се, се! Така! Поздрави от най-щастливата майка от Зорка. Поздрави много специално за сватовете от Карлово. Поздрави много специално за своите прекрасни дъщерички. Опа! Се! Thank you.
Пристигат много специални парички, най-вече от баба Кила. Поздрави за най-красивите внучки, разбира се, поздрави от вашето. Поздрави също така за баба Кила и за най-красивите внучки специално. И още една вина от вашето да продължава специално. Яша Бежоши! Хайде, танцово! Се! Синката за ИБА специално!
И продължаваме с хитовете 20. Поздрави, нека звучат специално за Леля Ванча. Поздрави също така от Зорка. Поздрави специално за гостите от Карлово. Ова! Тежки пари пристигат от Туй Сейбията. От Гочето поздрави много специално за всички гости, като поздравявам много специално своята принцеса Наси и Живка. Поздрави също така за сватовете и за всички гости. Айде, диджей! За Ванчето специално! Айде, Ванче! Терминатора специално. We'll be right back.
Така, мили приятели, понеже тази вечер имаме програма. Имаме програма. Айде, приятели, къде са ви аплодисментите за най-красивите? А така, малко по-живичко. Не трябва да сте на пет бири, за да пляскате. За най-красивите специално. Aşkıyla yoğurur Git burada harman olur Milletine siper olur Hey Analar aslan doğurur Vatan aşkıyla yoğurur Git burada harman olur Прекрасните, страхотни сте, разбира се, мили приятели, продължаваме само с хитове. Малко по-късно обещаваме с хората, девятките и разбира се с програмата от мен, Диджей Цо. Айде, Мити, се и за нас и!
треските боряки, поздрави много специално от Зорка, от най-щастливата майка. Шефа на Хилбер се поздрави от Джорджи, поздрави също така с най-красивите тази вечер. Ава! Обичам да си правя това. Не се събирам с другите в Кенева. За малкия принц поздрави от най-готиния дядо. Живо поздрави много специално за своя прекрасен син, за неговото прекрасно семейство, за младото семейство. Още пари пристигат от Румен, но не от Румен Борилов, от най-добрата маломашка Ротердам, от Милко. Още пари пристигат за Гочето специално да продължава. Още пари пристигат от баба Гила. Поздрави специално за Гочето, за Зорка, за най-прекрасното семейство. Дядовина, поздрави много специално за Гочето, за най-прекрасното семейство и за най-красивите, разбира се, за младото семейство специално. Леша бе, Жожи! А тега! Нищо лично! Хитове за Жоржи и за неговото прекрасно семейство. Разбира се, продължаваме също така за гостите от Брестовица, от Карлово, за младото семейство. Опа! Петине, къде си? А, тука си, брато. Опа! За принцеса Нанси специално! Битко, един от големите майстори на Хилбърсън, поздрави за младото семейство. Още пари пристигат от Леля Нана, много специално за младото семейство и за семейството на Жоржи. Поздрави специално! Мерси я най-най-най, нас ти обина менги.
Гурка, най-вече за своя съпруг, също така за всички играещи специално. Иде! Поздрави също така много специално за фамилията и за всички играещи специално! Дали Бори, поздрави много специално за всички играещи от Джош. Специално за вас. И... Айде, Диджи. Айде, Наси! Залилувача спеціально! Мангапори, ты ее вел в бояре.
Разбира се, поздрави също така много специално за малката принцеса Гинка от Ванчето и за принцеса Наси. Опа! Колевски, поздрави много специално за младото семейство, поздрави също така най-вече за гостите от Карлово, поздрави също така за всички играещи! Замечен, поздрави също така за гостите, поздрави също от Жожи.
Специално за най-готвеното младо семейство. Поздрави също така много специално от Мечина. Поздрави, диджей. Спираме това, продължаваме с Албанско от Рико Бенд. Поздрави много специално за Баджанака, за Гошето. Поздрави също така за Балдъзата. Поздрави за най-красивите тази вечер специално. От Зорка. После, после, после. Точно така, имаме изненади. Поздрави много специално за Живка, поздрави също така много специално за Гошето. Поздрави за Баджанака, поздравите са от Метин. Айде, диджей! Поздравите от Гошето за Баджанака. Разбира се, също така много специално за вас, мили приятели, и за най-готините баджанаци приготвихме около 500 тона кючек.
от Ивайлово и пресемести им чакам Карлово. Разбира се, поздрави за най-готините баджанаци и не знам. Като две капки вода ми се струвате, но разбира се, поздравите са за вас. Опа! Дърпаме 300 и ги връщаме 200 тона. Поздрави за най-готините баджанаци. Поздрави много специално за Нанси и Живка. За най-красивите тази вечер специално. Иде! Решаве ми цине! Апа! Айде, коше! Живка специално!
Нашия поздрав специално за Пешо, за Иво, за Асен. Пазарджиско чай от Брестовица към Пазарджик. Поздрави много специално най-вече за Живка, понеже имаме повод тази вечер. След малко ще го отразим както трябва. Специално за Пазарджик и после съместим към Карлово. Опа! Парички пристигат най-вече за рожденичката. Поздрави за всички грещи специално от Панка! Айде! Се! Парка, халите, халите, парка,
твоята рожденишка тази вечер специално за Живка. Ше-ше! И за принцеса Гинка специално. Опа! Аливе! Отсорка! Се-се! Отплача! Поздрави много специално за принцеса Гинка. Още пари пристигат от баба Гинка. Поздрави за принцеса Гинка специално! Специални поздрави най-вече за принцеса Гинка, от баба Гила също за Гинка, от ванчето за Гинка, поздрави също така като Барби! Се-се! Де Гинка! Поздрави за Гинка да продължава! Айде, Гинка! Се-се! Браво, Ванче! Айде, Гинка! Се-се! Айде, Гинка!
Гинка. Поздрави много специално за Гинка. Поздрави за фамилията, най-вече за младото семейство и за всички играещи с едно право хоро. Окей, айде!
кратко поздрави много специално за гостите от Карлово, ако обичат на Алая, поздрави специално за вас! За най-красивата тази вечер, за принцеса Наси специално! Хайде, Наси! Bulgaristan, Romania, Yunanistan, Makedonija, Selamo son, Vobromra, Dijedima, Kansede. Наси, поздрави много специално от най-готиния татко. Поздрави също така за всички гращи, за гостите от Карлово специално! Чича Мило, най-вече за Зорка и за всички гращи! Ава! Хайде, Зори! Се!
Аташето поздрави много специално за Зорка. Поздрави от баба Зорка за Зорка. Браво! Продължаваме. Поздрави много специално от най-щастливия татко за Зорка, за своята съпруга, разбира се, Демандае Тубори. Поздрави за Карлово специално! За принцеса Наси специално! Парички пристигат от Лейдито. Човека Лейди, поздрави много специално за Зорка, за нейното прекрасно семейство. Поздрави също така от Живка. Поздрави също така от Лейдито. Сега вече добре микрофона, разбира се, поздрави от Танка, за Зорка, поздрави от Мика, за Зорка, поздрави също така от Георги, за Зорка. Внимание от дядо Славчо, поздрави много специално от баба Славка, за кръстника, за гочето специално. Баба Кила, поздрави много специално за гочето, поздрави за Зорка, поздрави специално за фамилията да продължава. Още поздрави от Кума за Кумицата специално. Опа, яшаве боза. Много специално за Зорка, поздрави също така за всички играещи, за фамилията специално! Яшаве Жоши! Специално най-вече за Зорка, поздрави също така за Кума, поздрави много специално за своята прекрасна майка, за всички играещи специално! Зорка,
той тежки поздрави, разбира се, от Румен, много специално за своя брат, за Жоржи, специално и за всички играещи. И се. Поздрави за втория си баща вече. Поздрави много специално за Жоржи. Поздрави също така за фамилията и за принцеса Наси. От Кума още пари пристигат за Кума и Кумицата, за младото семейство специално. Айде, Карлово! Внимание, още пари пристигат от човека Левски. Поздрави от Бат Баско за Жоржи специално. Жоржи, поздрави от Иван Грузовата, младши, поздрави от Ваню, който най-вече за най-готиния шеф, за Жоржи специално. Искрен Бербера, поздрави много специално най-вече за Жоржи Вабата! От най-щастливия татко, поздрави за фамилията и за всички играещи! От баба Живка! За прекрасния се син, разбира се, за неговото прекрасно семейство специално! Айде, жиже! От Румен, още специални поздрави за най-готиния шеф, специално за Жоржи! Айде, Хилверсо! Жоржи Алмаз, поздрави също така най-вече за най-големия Георги Христев! За фирма Наси! Се! Много специални поздрави за Панка, поздравите са от Минка, за новата снаха, поздрави специално! От Боксали, поздрави специално за Минка! Пари пристигат от Бат Салито. Много специално за Фанка и за Минка, за новата снаха специално. Решава Бат Сали. Внимание, още пари пристигат от Туй Сепията. От Жоржи, поздрави за Минка и за Фанка. От дядо Найден, поздрави за Минка и за Найден. И за студио. Студио Марчи. Панка, поздрави за новата стаха, за Минка, поздрави и за всички играещи! Хайде, врестови са! Хайде,
още специални поздрави от най-готиния младоженец 2020. Поздрави много специално от Мити за всички играещи. Същата песен от начало, най-вече за фирма Нанси. Поздрави много специално за всички играещи. Ага, за фирма Нанси специално. За непобедимата фирма. Ага. От Искрен Бербера поздрави най-добрата ножица за всички играещи, за всички от Брестовица и за всички гости специално! Samsara saçılar, gözleri tamo vidar, herkes aynan olada, ay ay babası, kurban olsun anası. Haydi ki uversin! Айде продължаваме поздравче от панка с едно Кривохор. Девятка, после с Криво. Опа, от панка. Поздрави много специално за принцеса Джина!
специални поздрави от баджанаците, поздрави от гошето, поздрави също така с Румен Борилов, фамилия Бари. Опа! Баба, поздрави от баба Коштана за Джина специално! Поздрави най-вече от младоженика. За Дженка. Румечо, поздрави също така за Дженка, поздрави също така за всички играещи специално! Парване,
Haide, Gina! Este prințesă Jenca! Apa! Haide, Cristelie! Să, să! Специално за тебе. Честит рожден ден. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. За най-красивата рожденичка поздравите са от тати и мама. За тебе живке, нека Бог да те благослови с твоето прекрасно семейство. Happy birthday to you. Браво, браво, браво! Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Румене! Айде вие! Честит рожден ден! Happy birthday to you. Милионер зелено и всички екстри. Happy birthday. Много специални подаръци за най-красивата рожденичка, разбира се, от баба Житка, да продължава. Happy birthday. Happy Happy birthday to you. Милионер в евро и всички екстри. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Поздрави за най-красивата рожденичка тази вечер специално! Пускайте тока под палатката! Опа! От баба Гила поздрави много специално за най-красивата рожденичка! Опа! Айде! Happy birthday, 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 happy birthday,
Мари, поздрави от баба Живка, поздрави също така най-вече от дядо Найденчо за най-красивата рожденичка. Честит рожденен, хепи бърде твою, милионер в евро и всички екстри. Хепи бърде, регаде, дегаде, дакта, регаде, дегаде, дакта. Хепи бърде, регаде, дегаде, дакта, регаде, дегаде, дакта. Happy birthday, regarde de que doctor, regarde de que doctor. Happy birthday, regarde de que doctor, regarde de que doctor. Set, set. I did you get? Set. I think it. Специални поздрави най-вече за рожденичката, много специално най-вече за своето братче, разбира се, за Ашкънт, за неговата съпруга. Поздрави също така за фамилията, за Карлово и за Брестовица. Бъдете живи и здрави, продължаваме с един много специален поздрав от Мадужениха. Оу. Браво, браво! Еша бе, Карлово! За двамата братя специално! Иде! Свако диве, покер те средине, човен те воспитине, ем увек веро меске, сако фан те овел, тук е пенава, мекси, мекси, башо са пенава, те ове са сти.
de Carlovo. Che, che. За сватовете, поздрави много специално от Буйса и Бията, поздрави от Джош, поздрави много специално за най-готините сватове да дойдат на танцинга, поздрави за Ивайлово, поздрави също така за Карлово. За най-готините сватове 2020-та. Се! Поздрави много специално за сватовете и за Жожи специално за най-готиния шеф. Шава фирма Ланси. Своя прекрасен баща, поздрави също така за своя прекрасен дядо, специално за фамилия! Иде! Решаваме и тиде! За принцеса Нанси специално!
Христе, поздрави много специално за Свата, диджей. Поздрав много специално за Свата от Свата, поздрави също така за Жоржи, поздрави за младото семейство. Бъдете благословени, мили приятели. Най-готината песен, поздравите са от Свата, Карлово и... Хайде, Карлово! За сватовете и за всички грещи kuma.boza.abv.bg. Поздрави много специално за двете баби и дядовци, ако обичат да дойдат тука на дансинга. Поздрави много специално! Айде от фирма Нанси! Поздрави също така за двете баби и дядовци, за всички гости, които уважиха младото семейство. Много специално, мили приятели, след малко даже имаме и изненади за вас. Çatır çatır. Ay, geliyorum.
Внимание! Много специални парички пристигат, много специално най-вече от най-готиния татко. Поздрави за най-готините баби и дядовци да продължава! И за най-красивата рожденишка 2020! От Петин за Румен да продължава! Хайде, Румене! И за принц Митко! Север, поздрави много специално за най-готините дядо и бабовци специално! Браво, Миха, браво!
2018. Поздрави също така за всички играещи специално! Айде ми ти да! Иде! Фирма Наси! Се! За младоженика, пара, пара, поздрави много специално най-вече за всички играещи, поздрави специално за вас, приятели! Обещаното от мен, диджейцо, обещавам да вдигна адреналина, но след малко. Ако ми докарате една студена биричка, задължително. Най-големия ми ракия, Жоржи! Yeah.
И така, мили приятели, продължаваме с поздравите. Поздрави много специално от най-красивата рожденичка. Одживка, поздрави също така за всички играещи. Тя си иска нещо здравичко, де-факто лъчак за вас. Съжалявам, че така намалихме малко изведнъж, но имаме проблеми с куките. Приятели, понеже времето вече ни е ограничено. Имаме една малка изненада, ако обича столчето по средата. Точно така. Сега ще видим Нанси. Знам, че може да играе по-холандски, но този път по-нашински. Де-факто, Оладжак, фактически барабар, индийско. Индийско за най-красивите. Младоженика да седни на стола. Точно така. Айде аплодисменти за най-красивите тази вечер специално! За най-красивите тази вечер специално! Браво, браво, браво!
Сега да видим мадоженика как ще се справи с нещо избрано от мен лично от DJ Ицо. Булката на стола. Това ви е първото послушание, между другото. Айде, DJ. Айде, мисине! Специално за най-красивите тази вечер, специално! Джош, поздрави много специално за най-красивите! We'll be right back.
здраво на младото семейство. Сега имаме още едни, разбира се, Живка и Гошето. Ако обичат, след това са те. Пак продължаваме с индийско, но малко по-различно. За Гошето и за Живка. Рожденичката специално. Върни отначало. Отначало, диджей. А така. Айде, Живки, сега да те видим. Браво! От бабата, който знае как да командва, разбира се, поздрави от Джоши и за най-красивата рожденичка! И за Гошето! Също така най-вече за сватовете от Ивайло. Поздрави за най-красивата рожденичка и за Гошо, специално за Гошето! Ава! И за принц Митко. Поздрави, но специално за вас. Опа! Разбира се, понеже вие не сте младоженци, тази вечер ще играете двамата заедно специално за вас. Диджей, ти си. От най-готиния татко, разбира се, кой играе повече тази вечер от фамилията, имат 150 евро. انا حف النينجا طلبوني يا جماعه انا شكلي فريت تفوقوني Джорджи, специално за вас, приятели! За своите прекрасни деца, специално!
Макси и Живка от Панка. Али тхаддар, ищем занхар. Сыс бахар, ана мутхар, инни ашамар. Ми бит зук зук, сми бит зук зук. Мара вахи, альби амальби бам бам. Студио Марчи. عد ولا بيا ولا علي عيني بابا انا شايف كائنات فضائية وعنية جورجي بابا تسبيسيونو ودماغي جواها حبة عربية وبتضرب بام بام Децата ще играят. Децата ще играят, как се слага стола. Поздрави от вас за тях. А кои са те според вас, може да заложите едно хикс или две. Това са сватовете от Карлово. Да ги видим къде са. Сватовете от Карлово. Да видим сватинката как се мята, как се движи. Не е Криско, това не го казваше Криско, а го казва Диджей Ицо. Затова, мили приятели, браво свато! Свато, запали една цигара за така тежка рък. Така го правим Брестовица. Най-веселото село в област Пловдив. Така. Диджей, приготви индийско. Айде продължаваме специално за Карлово! Жош, поздрави много специално за сватовете да продължава! Браво на сватинката, показа ни как се движиш, как се мяташ. Разбира се, сядаш на стола да видим свата. Свата как е тренирал с нощи. Лека атлетика, скачане на въже или на дълъг път бягане. Така, за тебе една специална твоя песен. Опа! Теми Скандра оригинално. Мили приятели, гледате всичко това на живо. 4K! Студио Марчо. Браво, браво, браво! СЕСА! Вече много пари пристигат за своя татко да продължава. Браво, браво, Ванче! Айде, Карлово!
браво! Мили приятели, понеже нямаме никакво време, полицаите пак се обадиха на Интерпол. Казаха, давайте газ до дупка. Затова продължават кой? Според вас кой? Кой? Искам да разбера. Кой? Няма румени зорка. Бабата, бабата! Жорж! Жорж и зорка. За тях избрахме нещо оригинално. Диджей, готов ли си? Първо се сяда. Това е приказката на Жоржи и Зорка. Тя е една от най-великите дами в Хилверсон, която кара право колело. Нали така? Колелото го кара право. А човекът, най-готиният шеф, който знае как да докарва студени бирички на работниците си. Затова, мили приятели, сме избрали специално за тях, за най-специалните тази вечер от мен лично, диджейто. Стягайте коланите и се гответе за излитане след малко. Айде, диджей! За най-готините аплодисменти, мили приятели! Е, така се прави в Брестовица! Специални поздрави за най-готиното семейство, за най-влюбените, въпреки че са вече близо 40, обаче не се дават на никой. Опа! За Шехерезада и Онур специално! Още специални пари! Чека да продължа. Милко, поздрави много специално за сестра си и за зет си специално! От панка, поздрави много специално за най-любрите да продължава! Матин Мано, поздрави много специално за най-влюбените да продължава. Поздрави, още големи пари пристигат от Румен за Жоржи и за Зорка. За тяхната любов, такава любов няма, мили приятели. За най-влюбените, поздрави също така в Митака. Специално за брат си и за Зорка. От Митко Терминатора. Джамо Дрэнди и Дихенс Арчел Джела! Старите си стари, точно така, за най-влюбените специално! Айде, Зорке! За Жоржи бабата специално! Мустафа Аби, поздрави много специално за Жорж Аби, специално за бабата. Thank you.
شاب جورجي. Така малко увеличаваме темпото много специално за най-великите тази вечер. Поздрави специално от твоите прекрасни деца вече. Поздрави от твоите зетиове. Поздрави също така специално за вас, приятели. Хайде за най-готината фамилия Христеви! Заработка, поздрави много специално от Наско за боса на Холандия, за Гочето специално! Хайде заре! Специални парички пристигат от най-готиния дядо. Поздрави много специално от дядо Найден за всички играещи, за прекрасния си син. Поздрави за Жорж Бабата. Хайде, Жорж Бабата. Хайде за сватовете специално! Хайде, Карлово! Басен! Специални поздрави от бабата. Поздравите са от Жорж бабата. Поздрави за сватовете, за своите прекрасни деца. Разбира се, Деман Дебла с типе. Поздрави специално. Айде, диджей! Музиката
Темпото, разбира се, много специално за вас, диджей. Диджей Гоце Дълчев, поздрави също така за всички грешни. Или приятели, нямаме време за това. Пускаме поздравите на всички за вас. Гоце Дълчев, оригинално. Диджей. Свършихме с индийското, продължаваме с Гоце Дълчев. Слушайте, Гоце Дълчев, специално. И за Тони Ванята! Диже! Айде в ристовица! Айде, Тони! Внимание от Баба Живка! Поздрави много специално за своите прекрасни трима сина! Нека Бог да ги благослови също така много специално за зечовете, за най-красивата булка! Поздрави за Нанси, поздрави за своите прекрасни стахички и за всички играещи. За фамилия специално! Жива много специално за своите прекрасни синове. Ако обичате да дойдете на дансинга, поздрави специално за вас. Пускаме всякаква музика за трите машини, за инициаторите специално, за Румен и Митко, ако обичате на дансинга. Thank you.
частен кючек. Поздрави специално за тримата братя. От дядо Найден, за фирма Нанси, за виновниците, за младото семейство, поздрави също така за рожденичката, за Жива, поздрави също така за всички играещи, най-вече за тримата братя специално! За Румен, за машината специално на Хилверсон. Аба! Поздрави много специално за своите прекрасни братя, поздрави за тяхните семейства и разбира се, знаем вече за младото семейство специално! Много специален поздрав, най-вече за тяхния син! За тяхния син! За Найчен, Найденчо, футболиста специално. Фирма Нанси. Много специално също така за много добрият, за най-добрия майстор, за Милко, поздрави също така от Джорджи, за Милко, ако обича на дансинга, за Милко Герджиков, за фирма Нанси, поздрави специално! Наша фирма е номер едно, оборотна и не мързи. Данъчните кезе и се здраво отвале, от мой разново имаме право. Най-добрата фирма, най-добрата фирма. Така, поздрави също така за Румен, поздрави много специално най-вече за Румен. Още специални поздрави най-вече за най-великите му Хилверсон специално! Големия майстор, поздрави също така за Милко, поздрави, но специално за Румен, поздрави също така за Митко от Жорж Баба специално! Пашни момчета за колегите, да ми ви разправям за колешките, общините ни са по-близки, мале, и по-красиви са от всички ми. Намерихме ли го?
Шампионе, тук ли си, приятелю? Пак знам, че си направил някакви издънки, но ти си тука. Чакаме сега две принцески. Специално за тебе, приятелю. Един от най-добрите футболисти в Перущица, може би да го кажа. След мен ли? Така и в Брестовица. За най-дечо. Кой ще му играе? Не една, а две принцеси. Три. Дай Боже, той е като от Дубай. Така, айде, диджей. За най-денчо много специално, разбира се, поздрави специално. Джорджи Бабата, поздрави много специално, най-вече за своя син, бих го казал, за най-денчо специално. От най-прекрасната майка, разбира се, за най-денчо да продължава и за всички играещи. Още пари пристигат. От най-готиния татко специално за своята гордост, специално за най-денчо, за най-добрия футболист специално. Сали, поздрави също така за Минка, ако обичаме да видим и Винка как играе. Ой. Бабата, поздрави също така, Жоржи Амаз. Поздрави също така много специално за най-денчо. Айде, Минке, Минке. От начало. Вики, всички искат да те видят как играеш. Покажи Перущица как го правят. Оригинално. За най-денчо и Минка специално! Ей! От моя голям приятел от пищата, поздрави още специално! Джорджи Бавата, от пищата, за най-красивите, за най-дечо и за Минка специално. Диджей, спираме. Поздрави от панка. Всяка майка шампион не ражда, разбира се, това е най-денчо. Айде, диджей,
всяка майка шампион не ражда. Браво, парке! Парички пристигат от шампиона, разбира се, не от Найденчо, а човека, който е изработил де-факто лъджак фактически барабар, казано точно за Найденчо специално! И от дядо Найден много специално за Найденчо! За Найден шампиона специално! Айде, папу! Се! Се! Иде! Първия ден, който човека записа в училище шампиона дядо Найден за Малкия принц, за Найден специално! Да поздравим много специално за Найден Чу да красивите, разбира се, поздрави от Митака, поздрави също така, най-вече. We'll be right back.
И така, мили приятели, понеже времето ни е малко ограничено, продължаваме, гледаме да направим на всички удоволствието. Тази вечер продължаваме от България, отиваме в Истанбул. За Мустафа! За Мустафа, моят голям приятел, разбира се, за Житка. Мустафа Аби! Едно теми с Кандрала, специално за фамилията, за гостите от Карлово, поздрави специално от Жош Бабата. За компанията на моя голям приятел, за Илия Илиев, ако обича от малко наре на дансинга. Айде малко наре! Малко наре, къде сте? За Георги, поздрави също така за Илия Илиев, за моите приятели. Чакаме ги на дансинга, малко наре. Искам, приятели! За най-мощния в малко наре, за Илия Илиев, човека, мама Машка! Ешабе Георги! От Румен за Илия Илиев специално! От Бате Бойко за компанията да продължава специално! От Бати Георги, поздрави им много специално от малко наре, най-вече за младото семейство, за фамилията на Жош и Баба. Поздрави специално за вас! Поздрави от Митака, поздрави много специално за малко наре да продължава! Айде малко наре! Я сам е Oh,
Продължаваме темпото от бабата. Поздрави много специално за малко наве, за Елю, поздрави за Жоржи, поздрави също така. Бум бум за вас, приятели! Апа! За сватовето! Айде, Карлово! Специално за тебе, приятели, поздрави за всички игращи! Зами такър! Поздрави също така за Бат Георги, поздрави за Лилия, поздрави също така за сватовете, също така за всички играещи. Хайде малко наре! Поздрави също така за Елия, поздрави също така за Жоша, ви поздрави много специално за Бат Георги и компания! Айде, пастичка! Айде! Зашкана специално от най-готиния мадушеник 2020-та! Айде! Се! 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 Come on! Set! Set! Come on!
prestolnica za Verginonite. Srce! Ajde, Karlovo! Понеже малко времето ни е ограничено, мили приятели, надявам се и столовете да са точни. Този път, разбира се, продължаваме с най-оригинална бабуча за вас. Приятели, от Луиса и Биета, много специални поздрави с едно право хоро и ви казваме.